Здравейте, хора! Днес е 13 декември. Нашият концерт-спектакъл от Игнаш ден до Коледа с фолклорна танцова формация школа в Русия. Там е половината, една шеста от хората. Много сме малко в момента, но това е нормално. Ще слагаме нещата. Днес цял ден ще снимам хората. Ще направя ново влогче. И Карла. Здравейте, хора! В днескашния влог ще видите. Тук сме в Синдикалния и ще правим концерт-спектакъл от Игнаш до Коледа. И Дени Марш ще играе в ръченицата. Силно се притеснява за втората част. Дания. Как се чувстваш няколко часа преди концерта? Доста добре, все още. Да видим. Нещо друго да добавиш? Освен, че е някаква лудница тук. Да, аз показвах. Намерих си място тук, което е много добре. Да паркирам. Какво е вълнението? Маскър. Ай, че може ли да интервю как сте преди концерт? Не. Моля. Ванка, споделете вашите очаквания за концерта, моля. Очаквам, че ще бъде много красив. Така е. Нещо друго да кажете? Нямам друго. Защо? Чакам с нетърпение да започне. Какво да правя? Споделете вашите очаквания за концерта. Сподели ги, моля те. Очаквам да е прекрасно вълнуващо изживяване. Споделете вашите... Моля, изражайте. Здравейте, очаквам да е страхотен концерт. Как се казвате вие? Дамян. Здравейте, госпожа! Здравейте! Как се казвате вие? Русица! Може ли да споделите някакви ваши очаквания за концерта? Вълнение има ли? Концертът ще бъде уникален. Трепетите от празненството се изпълнени в душата ни. Благодарим. Здравейте, господин Чидо! Какво? Може ли да споделите вашите мисли и очаквания преди концерта? Аз съм притеснен много, аз снежна треска, в момента умирам от срам. Треперя, не мога, нервен съм, не. За Варненски или за ръченицата? И за двата. Просто не оставя съм, сезиран съм, не мога. Как се казвате? А? Как се казва? Забравих. Притесняваме бързата част на ръченицата и ще го объркам само да не падна. Моля! И аз ще го объркам. Притеснения, очаквания и всичко вълнуващо и свързано с концерта. В момента съм с пшенична треска и не мога да разговарям. Защо? Пшенична треска. Притеснявате ли се? Много. От танца Не или съм от спал партньора? с нощи. От танца или от партньора ви? За партньорките питайте ги. Как се чувстваш преди концерт? Развълнувана съм преди концерта. Щастлива съм, че участвам в такова голямо събитие с тези прекрасни танцори и надявам се всичко да мине спокойно. Всички да са на Дано, дай Боже, и да няма грешки. Благодаря много. Сега, тук сме с... Антония. Кристияна. Стефи. За концерта най-много се притеснявам някой да не падне, най-вече аз, тъй като съм най-саката. Аз се притеснявам от това дали хората ще оценят нашите танци и дали ще ни аплодират. Значи страхме много. Първо за преобличанията, защото миналата година нямахме много време да се преобличаем. И ме е страх дали ще излезем пак облечени, защото миналата година имаше и необлечени. И вземем по средата на сцената. Това най-вече да имаме време за всичко. Да. Тук сме с... Ивайла. Пъкита. Стефия Тарасова. Вероника. Така, кажи от какво се притесняваш днес? Стявам се да не объркам някой от танците. Ти? Да не падна. Разкажи някоя твоя случка от концерта. Събуми се с кърпината. А ти? Кажи някоя случка, Вероника. Аз не ми се случва нищо. Винаги ми върви добре. Значи си късметликата на... Не. Сме с... Теодора, Маги и Дари. Как се чувстваш? Има ли вълнение? Перфектно, имам много вълнение. Надявам се нищо да не сбъркаме и да се представим отлично. Си едно от новите попълнения. Как се чувстваш в цялата Освен обстановка? вълнението има и голяма доза притеснение, но се надявам всичко да мине както трябва. Ти, Дари, как се чувстваш? Притесняваш ли се? Притеснявам се за привличането, но се вълнувам много. Защо? Притесняваш се да не ти падне кърпата. Дали ще стигне времето? Добре, благодаря. Тук сме с... Пресяна,
Виктория. И Габриела. Кажи от какво се притесняваш? Притеснявам се да не се изложа, да не объркам танца нещо. Ти радваща се, щастлива ли си? Много. Много и съм много развълнувана, нямам търпение. Ти? Как се чувстваш в момента? Психически готова ли си? Да, много съм добре, много съм ентусиазирана и нямам търпение да почне. Тук сме с Жаки, Злати, Жаки, Мими. Разкажи как се чувстваш днес? Ами, развълнувана и притеснена. Злати, Да. какви очаквания имаш за концерта? Се справим. Жаки, разкажи някоя случка. Заедно Елана Санов. Разкажете някоя случка интересна от вас. Ами, последния концерт играхме дали Северняшка и просто паднах на сцената. Ти? Кнопките на важен конкурс, останах в едно чикса и аз паднах. Ти си едно от новите момиченца в групата. Как се чувстваш? Свикнали с всички? Ейде, господин Пчагос. Кажете, как се чувствате? Имате ли вълнение преди концерта? Доста се притеснявам, не знам как ще премине. Очаквам с нетърпение, ще изпълня, ще разберем. Имате ли сценична страница? Разбира се, винаги имам. Добре, не се притесняйте, ние вярваме във вас. Благодаря. Тук сме с Станимира, Анелия. Как се чувствате преди концерт? Много развълнувани, като за първи път ми е след толкова години да се завърна, да танцувам като любител. Изключително много се радвам, изключително близък ми е Господа, стискам му палци на него, на себе си и на всички ни. Прекрасно се чувствам. Така, тук сме с Дарина. Тук сме с Белина. С Василена. И как се казваш? Стефи. Имаш ли някакви притеснения основно концерта? Не. Ти? Не. Притесняваш се за твоето соло? Защо? Защото Гого ме кара и да върви бързо, или бавно, или бързо, или бавно, или бързо. Така. Вълнуваш ли се за концерта? Да. Няма да... Искам само усмивки на сцената от вас. Тук сме с Поли, Рая, Габи, Вики. Притесняваш се нещо от концерта? Не, нищо, не. Имаш ли някакви притеснения? Не. Страх ли те? Не. Това за първ път ли ви е на тази голяма сцена? Не съм била. Значи нямате страх, изобщо. Добре. Тук сме с Иляна, Габриела, Радосвета. Имаш ли притеснение основно в концерта? Да. Притесняваш ли се? Да. За кое? Не мога да объркам много неща, защото отскоро. Ти имаш ли притеснение основно в концерта? Малко. Защо? Защото имам притеснение, че може да объркам нещо на вечер. Добре, Имам притеснение да не объркам нещо на лазерите, както обърках и на репетицията. А ти? Нямам. Ти играеш с дигната глава и усмивка. И всички. Как се казваш? Аз се казвам Свети. Ти? Аз се казвам Хрис. Аз се казвам Искрен. Вълнувате ли се за концерта? Да. Как се казваш? Владимир. Ти? Захария. Борислав. Вълнуваш ли се за концерта? Да. А ти? Да. Ти? Притеснявате ли се от танца нещо да не объркате? Не. Вие сте сигурни във вашия танц? Да. И във вашите способности? Браво! Добре ли се чувствате преди концерта? Не. Какво ви свързва с фолклора? В момента не мога да говоря. Имаш ли сценична треска? Имам, да. Това са на средната група. Вижте ги. Симпатягите. Дай една чаровна усмивка, Гашка. Как се чувствате след като... Аз съм много добре, ама Джака не е добре. Чакаме Марийка да дойде. Джак, сте да дойде Марийка. Не! Ще те вземе. Кой ти стана, Да правиш кафчето, дето с кърца. Лепо е, аз. Добра много. Как се чувстваш, Джак? Полужив. Искаш да искаме Марийка? Сега така, Марийка. Имаш ли последно желание преди Марийка? Концерта почна. Почва концерт. Симона каза, кажете, че почна. Отивам да пуша аз. Кажи на Симона да ме търси после. Концерта почна. Концерта почна. Се разплача. Роска. Няма го Роската. Спи. Здрасти, тук сме с
моята скромна личност Пепи Христозова. Ти си един от нашите специални гости на нашия концерт на Орисия случай 3 години. Как се чувстваш? Чувствам се много добре. Много ви благодаря за поканата. Вие сте част от моя музикален път. С вас имам направени няколко проекта музикални, така че с удоволствие и аз се включих на вашия концерт пореден. Ние всъщност няколко пъти вече се виждаме на сцена с вас. И много ви благодаря. Наистина и леко съм развълнувана, защото този концерт е много специален за школата, защото вие ще празнувате рожден ден и всички ще ви се радват, така че се надявам с моето изпълнение, с моите изпълнения да допринеса за така още по-доброто настроение на вашите гости. Много се радваме, че сте наш гост. Много благодарим. Аз ви благодаря и много успехи ви пожелавам. Както до сега, може и още повече.